Здравейте хора! Нещо видео ще видите как аз и Мишо играхме на Корк Детрана. Доста трудно беше, доста трудно, има много рейдж куит, много псувни и така. Наложи се да скипна две нива накрая. Ако не се лъжа, мисля, че бяха 7 и 9 и 10 не можах да го мина, защото съм прекалено слаб на Детрани. Аз не играя Детрани. И като цяло Fortnite доста рядко играя, но да, реших да направя такъв клип. Мисля, че е интересен. Нали, за някои такива, за хората, които ме гледат. От 7 ниво аз мисля, от 7 ниво аз игра сам, защото на Мишото се наложи, просто излезе му работа и нямаше как да продължим заедно. Затова накрая само ще ме гледате и така. Приятно гледа. Брат, ще се малко се изнерва, че си кам. Ама, ей! Виж къде май стрелва, бе, брат. Михил, чао. Да. Няма бе, брат, няма бе! Нали ме чакаш, какво стара? Давай просто бетен трапът да дойда пак при теб. Брат, как ме фаща този трап, бе? С предизвестие, че аз ще минавам скоро, бе. Чекай сега. Аз ще отворя. Сега. Пъса. Калкулатор. Какво? Какво? Къде се ударих? Къде? Брат. Май днеска с Fortnite стига според мен. О, добре минах го. Holy shit, брат. То шибан спринт няма повече да... I still see shadows in my room. Тичаме, брат. То пасака Тича ми пея. И стико нагаме като... Виж ме професионалист съм аз, бе. От малък. Ам ти ще го фърля, том мишка. Какво? Бях пред него! И то пак! Къде е баунсъра? Михил, че ти виждаш ли баунсъра? Какво стана с баунсър? Къде е баунсъра, бе, брат? Тука някой цигани и прави. Къде е баунсъра? Моля да попитам хората. Или Корка в момента си е решил да си оправя мапа и ние го играме. Когато верох не умреля баунсър. Браво. Ей, там го... Там ли е още баунсъра? Да. Да, бе, виждам, че е там. Така, чакаме тука. Сърчица, мърчица. Ох, мерси, Мише. Микелче!
Мока май си е досмешно, не съм сигурен. Не так бе, как така бе, като го пейтвам не се активира, като съм на него. Имаме сензорите да ма вижда. Така, почваме ги. Не. Що им чувстваш, че ще скипвам това ниво? Брат, да, Намери то спален. се хлъзва, бе, брат. Олю ли си го мазал това, бе, корк? Майка ти деба мръсна, бе. И стихо бе пея! И в газа кура си вея! Че, е така ще почна да... Ей. Слуга! По тази вечер май ще правим прислуга! Ей! Ей! Абе, брат! Аз... Ча пина малко Аз... вода. Вика, че я пина малко вода и почна се чува се във водата. Мък ти, бе. Аре да изчезнеш оттам. Виж какъв е бил тоя. Няма, това няма как. Няма. Задави ли се, бе, тапанар? Умри. Аз съм на него. И ти че ми пея. Ча пера малко вода. Откъде ги почваме? Едно по едно. И стихо бе пея. И кура си вея. Не може ли да ги направим едно по едно? Хай така. Пау, пау, пау. И ти че ми пея. И кура си в газа си го вея. Вижте, трябва да се захлас, брат. Смисъл, трябва пам, пам, пам. Не трябва бал, бал, трябва пам, пам. Аре бе! Гледаш си какво се прави? Така, так. Ма това... Защо не скачаш? Защо, мамо? Ей! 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 Не ми скочи спейса, не ми скочи, ще се види, брат! Той спама го не скача! Ей, та Хънсман... Брат, пак те... Маска да ударим този шкаф. Така, чакаме, нали? Аз! Пъви! Аз! Пъви! Аз! Трети. Саджията! Я се успокоя малко. Ес! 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 Ма как бе? Как бе? Как да я преценя тази сила, бе? Да не съм човек от нас, бе! Ес! Шо? Ще че погледате. Тихо са малко, ще шефа го мина! Умри, умри, умри. А тука как трябва да стане, бе? Да не кам какво ще стана. Ще звъна на черните нинчи само, тихо. Бяха много и го биха. Аз гледах. Арамък ти, бе! Арамък ти, бе! Арамък ти, не искам да се чувам, бе! Арамък ти, бе! И аз се ще ни да разкажи. Бяха много, бяха 10 черни. Оу! Ето го професионалиста. Мене... Тебе... Ма ти просто сте знаели. Не си жена за мене. А? Оу! Какво направи? Какво направи, бе? Не знам. Мамайка ти. Аре бе, брат, бей, ти се бе, майка ти деба! Майка ти! Ере, Абе, знам. ма, бе.
Бай, квадрера, ма бей! Мишенце. Ще изпапкам цомбите така като си ви тох. Сочен, сочен и сочен. Защо съм толкова бавен? Момче, забрах, че трябва да са импулс на 15 пъти. Ай го бе! Мина ли го бе? Да бе! Кога? Ма не... Няма да игра повече, бе, брат. Няма да игра повече, бе. Пак умирам на този трап. Пак умирам на този трап. Ще го... Аре, бе, танце. Ус. О! Та вратичка. Майко, шпудея! Много съм прост. Много съм прост! Брат, как го изчислил то? Да не казвам Коркчо. Как го изчислил мен точно ще ме фаща това? Майко, още малко, 10 минути са на това ниво. Майко ми, толкова ми е, бе. Така, скипваме нивото по... Да бе, да. Я да видя. Това... Да. Добре, скипваме нивото, защото нервите няма ми издържат, а след пак искам да имам сетъп. Да видим това. Толкова по-малко нямаше ли, бе? Защо нямаме мента в този мап? Защото е на корк мап. Няма бе, човек, няма как да стане! О! Да, няма изобщо, защото... Този спейс не иска да скочи. Добре. Това ниво знам, че няма мога да мина, защото аз съм соп на детре, аз не игра детре. Но реших да го пробвам, ето, 10-то ниво. Али, няма как да... Да, и тук си ще умра, защото съм най-слабия на такива глупости. И... Какво? И пак... Аха. Добре, бе, как не мога да го мин... Брат, не ми се играе вече. Често казвам. Изобщо вече не ми се играе. Детръна. Искам се почивам. Ама... Нината. Така, къде?
Къде са? Къде? Аха. Ти сега ще ми го... Как това ме затруднява от всичките? Само единствено педалско изпълнение. От всичките други, това ме затруднява само. Как? Добре, ще се чуем, Брат, не мога да го оцеля вече. Нещо няма да стане просто. Така. Пробвам последен път. Ако не стане, той ще е от този клип, защото ще си... Да, добре, така. Това ще е от мен. Не мога да мина. Мапчето на корка. Стабилно мапче. Много силно. Но трябва наистина да можеш да играеш Детрон. Трябва наистина да играеш. Да редовно като цяло. Да имаш опит. Не такива като мене, дето нищо не знаят, разбира се. Защото мапа не е за начинащи. Мапа е за напреднали. Доста напреднали. Защото... Много труден. Много. Мисъл, сериозен е. Така. Това е от това. И да. Goodbye.